Първо да подчертаем отново, че този парламент е като плаващи пясъци. Война в ДПС, разцепено ПСП, разпаднало се величие. Това, което е добре отново да подчертаем, е, че процесите в ДПС ще имат много сериозно отражение и върху ГЕРБ. Многократно казахме, че там има хора близко свързани с Пеевски, така че какъв ще бъде изхода в войната между Пеевски и Доган, ще има отражение в ГЕРБ. Всичко това прави много нестабилна ситуацията и аз мисля, че би било пълна илюзия някой да се опитва да прави стабилно правителство. Затова с Демократична България сме направили план, който цели в тази много трудна среда да постигнем максималното. Тъй като сме го направили заедно, ще го представим заедно в някои от следващите дни. За момента само това мога да ви кажа. Обсъждаме го с нашите национални съвети, за да сме сигурни, че имаме и подкрепата от нашите симпатизанти. Това е, което мога да ви кажа в момента. Вече по-голямата част от формациите заявиха, че ще разговарят с вас. Вие с всички ли бихте разговаряли? Това е, което мога да ви кажа в момента. Ще излезем заедно с Демократична България и тогава ще говорим конкретно. Бихте ли сключили някой от преговорите?